похвалим с една много яка успешна операция. Е тази карта, SD карта. Колежка е снимала на нея няколко фотосесии и фотосесиите ги няма. Става въпрос за около 6, 7, 8 фотосесии, които липсват отвътре, и при опит за прехвърляне на снимките вече в компютъра се показват само единствено една папка с около 140 снимки. Останалите фотосесии ги няма. Колежката се обърна към нас за помощ и в крайна сметка ние успяхме да решим проблема. SD карта пристигна от една колежка, която е ползвала и правила на нея фотосесии. Обаче ето ги папките. Значи тук в най-долната имаме няколко снимки, които са 141. Тоест само 141 снимки има от цялата работа. Всичко друго е празно. Тук празно, тук празно, тук празно, тук празно, всички други папки са празни. Снимки няма. Всички долу-горе. Абсолютно всичко е празно. Само в тази най-долната имаме снимки. Това е. Файловете се оказаха сравнително трудни за намиране и за извличане. Успяхме да открием около 32 000 кадъра, естествено и стари назад, като отделихме липсващите около 2000 кадъра. И тези 2000 кадъра, т.е. всички тия фотосесии, които са липсвали на госпожата, ги предадохме чрез облак, госпожата си ги изтегли и е доволна. Това е Data Doctor България. Ако имате такива проблеми, обърнете се към нас. И отново можем да кажем, че свършихме една напълно успешна операция на 100%.